Ale já, a vydělali oni potom, kde si mi vyspracil kalky. Jakože kažemu, kažemu, kažemu. Той идва тук до мен, аз мога го фана. Какво се плаши, бе? Ти се плаши, стегва. А какво си идва при мен? Да, бе, направо, преди идва на кадъра. Хайде. Добър човек така е, да. Хайде, майто меч. И сраса, и сраса. Здравки, ай, ай, тук ще върнем. Ще ходим от татък с колата. Как сте, приятели? Ще се разхорим днес, ка? Да. Мило, как си? Разходка? Тук е много хубаво. Все едно съм си на България. Не, не, е видео, видео, това е видео. Видео, видео, видео. Няма нищо! Тя и пречи слънце. Айц, но това не е снимка, аз снимам, аз снимам. А, снимам? А, добре, добре.